президента поиска по-бавна процедура, която да се върчат мандатите, за да се отложи кампанията. Аз не мога да се бъркам в работа на други институции. Крайно време всички да почнат да разсъждават от позициите, на които са. Така че нямам коментар по въпроса, но имам друг важен коментар, с който не съм съгласен и ще го кажа. Вчера за пореден път, и това е хубаво на действащ парламент, че можа да се проведе това изслушване относно НАТО, срещата на върха и модернизацията на българската армия. Доколкото си спомням, най-важните проекти за модернизиране на българската армия са направени по време на нашето управление. Самолетите, F-16, Блок 70, страйкарите, летищата и куп други неща. Опита да се оплашат българите. И то пак много манипулативно, че едва ли не ще ходят български войници в Украина. Вие сте отразявали нашата предизборна кампания и това, което винаги съм казвал, че българските войници ще защитават само територията на България. И там няма да ходят войници. В Украина. Това е ясно. Гарантирано от нас. Понеже в последните месеци кеша стана като обменна валута някакси. И вчера нов опит за инсинуация се направи, че България ще дава кеш или каш или Сашо на Украина. Затова са тези срещи на върха. Затова ние сме едно семейство, едни партньори сме там. И различните държави членки имат различни виждания. Ние сме винаги били категорично за мир. Винаги сме били категорично да се проведат всички дипломатични усилия, включително и на НАТО като организация. Не случайно новият председател на Европейския съюз, ротационен колегата Орбан, на втори отиде в Украина да чуе и позицията на Зеленски. Сира, че върват в момента доста активни преговори. Това кръвопролитие да спре. България, второ, което декларира кеш пари. Използвам думата кеш, защото тя беше използвана от всички. Няма да дам. Понеже в българската политика влязоха много дилетанти, или казвам на български хора, просто разбиращи процесите. Хора, които не знаят какво значи всичко това. В момента това, което България ще представлява, вие вчера чухте в парламента, за пари кеш не става изобщо въпрос. Дори към момента, съжалявам, че трябва да огласявам такива неща, България получава пари за старото, ненужно съветско оборудване. Към момента към 60 милиона, а от това, което е договорено с страни членки, да не им казвам имената, още 300 милиона. И реч не само не дава кеш, а получава пари за помощта си и тя се оценява. Защото ние, както всички демократични държави, застанахме на страната на нападнатия, не на агресора. Трето, да обясня на тези незрящи в международната политика хора. Всичко, което ще влезе в тази декларация, понеже имам, но не знам дали мога да ви я дам. Ще попитам и ще ви я дам, ако може. Всичко, което България направи в полза на Украина, се установява. Сиреч, ако дори дадеме учители да ги обучават на английски, пускаме фактура, това ни се плати. Дори да лекуваме, да доведеме на санаториум украински войници, това ни се плаща.
Това, което президента Радев преди 2-3 седмици правилно беше хванал, и това е ядрото, същността, е общото военно-индустриално сътрудничество. Завод да построим, той ще ни се плати. Там да инвестираме, в Украина, пак ще ни се плати. Виждате ли популизма докъде води? Това, което българина най-би се подразни. Кеш, войници, война. Много колеги тук в парламента, извън парламент, се опитаха да си играят с тези страхове. Затова ГЕРБ категорично, аз знам, че и колегите от СДС, няма да допуснат нищо различно това, което преди малко ви казах. Така че да спрат да си играят със страховете на българина. Това ние го говорим от месец. Възраждане ли визирате? Възраждане ли визирате? След гласуването в парламента на правителството? Не ви чух, извинявайте. Срещнахте ли се или говорихте ли с Доган след гласуването на кабинета Росен Желязков или преди това? Не, това е много важна тема. Така ли? От кога? Откакто Делян Певски и Доган в публичното пространство разменят едни реплики. А, ми нека си разменят. Добре, а вие срещате ли се с Доган? Не, по никакъв повод и не искам и нямам и работа да се срещам. А говорихте ли по телефон поне? Не, не съм. Как се обяснявате назначенията на областни управители от ДПС в служебния кабинет? Как се го обяснявате? Така както ние с ПП и ДБ назначихме областните управители. Това е служебно правителство. Момент. А всяко служебно правителство, сега Главчев отговори на въпроса, още с първото заседание сменя по 25 от 28 областни управители. Това ми дава повод да се срещна и да изискам веднага от нашите структури в тези области, където ние загубихме изборите от ДПС. Защото логичното, когато се слагат областни управители, там където си победил, да имаш областен управител. Затова ние ще направим всичко възможно в предстоящите избори, водейки много, много политическа, здрава битка с колегите от ДПС, да си върнем загубените избиратели в тези райони, за да не може да ми задавате такива въпроси след следващите избори. Благодаря. Казахте битка на ДПС с